Според социологическо проучване на Alpha Research, направено по поръчка на Столична община, всеки втори от анкетирани 400 столичани е посочил, че одобрява паметника на Съветската армия в центъра на града. 30% го възприемат противоречиво, но не смятат, че нещо в него трябва да се промени. Ние също направихме допитване сред столичани. Ето какви са мненията. Смятам, че не му е местото тук. Най-хубавото място, където може да бъде построена Софийската опера. Тук съм израснала и живея тук, така че го харесвам и нямам нищо против него. Това е детството ми и не бих се отказвал от него. Много по-противоречиви обаче са мненията за съдбата на паметника 13 века България. 25% от анкетираните са за оставането му в този си вид след почистване и укрепване. 29% настояват да бъде демонтиран и заменен с друг паметник. Други 43% смятат, че на това място изобщо не бива да има паметник, а да се оформи като част от парка. Този паметник си имаше своя смисъл, но много няма вече. Това е на архитектите. Те са специалисти, те трябва да кажат. Издигането на скулптура на писателя Алеко Константинов на пешеходната зона по столичния булевард Витоша се подкрепи от 72% от софиянци. Масово обаче те не смятат за добра идея да се увековечи и най-известният му герой Байганю, при това седнал с автора си на една маса. Не помня кой напоследък каза, че това е лошата половина на българина, а Алеко е добрата половина на българина. Нека и двете ги има на едно място. Чудесно, защото Алеко е бил явно повече от нашите врачки. Толкова дълновиден българин и сега е Байганю. Какво се случва? Да ме явиш, какво се случва по време на избори? Извънредно много неща са и не зависи от един човек. Но все пак вашето мнение е важно. Благодаря.